Асеновград. 123 зрелостника напускат тази година Асеновградската професионална гимназия. Тази вечер с тях са и хората, които им дадоха знания, които ги научиха да мислят, да общуват, да ценят доброто и приятелството. А това са Виолета Бибовска, директор на професионалната гимназия. Моля абитуриентите да задържат малко стъпката, помощник директорките и класните ръководителки. На всички вас, скъпи абитуриенти, кметът на община Асеновград, доктор Емил Караиванов, е подготвил поздравителен адрес. Този поздрав във вид на свитък ще ви бъде раздаден от тези две прекрасни момичета. А докато тече церемонията по изпращането на абитуриентите, аз ще ви изчета поздрава на кмета доктор Емил Караиванов, отправен към зрелостниците. Припомням само, че класовете се движат в порядъка 12 А с класен ръководител Татяна Маркова, 12 Б с класен ръководител Бойко Николов, 12 В класен ръководител Елена Димитрова, 12 Г класен ръководител Красимира Тодорова и 12 Д с класен ръководител Никола Шекерлетов. А сега нека да чуем поздравителния адрес. А през слънчевия май на 2012 ти за последен път влезе в родното училище. Не си броил крачките, защото са много и хиляди пъти светлината на знанието те водише към мечтите ти. Дойде време да продължиш по големия път на живота. Всеки сам ще направи свой избор и ще реши какъв да бъде. Пред теб, млади човече, ще се отворят думите на толкова много предизвикателства. Ще преодолееш безброй препятствия, за да намериш начина, по който да се щастливи в живота си. Но където и да си, с когото да те срещне големия живот, че никога няма да забравиш началото си и всички пътища неспирно ще те връщат към него, към твоя роден Асеновград. Там, където тихо и неспирно тече чая и полутът на вечерника винаги е галил очите ти. Там, където остава родният ти дом, близките хора, училището, кътчетата пълни с емоции и мечти. Тръгвай уверено, следвай светлината на духа си, бори се смело за доброто и красотата в дните си, защото корените ти са живи.